днешния клип ще покажем моят сайт, моя YouTube канал. И да, нека сега да ви покажа първо моя YouTube канал, после сайта и след това преминем към направата на сайт, как да си направим сайт. Защото може би ще ви е полезно да знаете как да си направите сайта. И вие, ако имате YouTube канал като мен, да снимат, да си правите по-разнообразни сайтове, не като моя. И така, нека сега да влезем в моя YouTube канал и да видим какво има. Какво става всъщност. Нека сега да влезем в мой чанел. Но тук няма много сериозно видео, имам 0 абонати. Клиповете, които имам като гледания, съм си ги гледал аз. Започвам отново начало, напълно ново начало. Така че искам да направя нещо голямо, нещо като, наречем, поне 100 съба. Ще има нещо като празненство. Ще има наживо, нали? Ще играем наживо. И така, нали? Но поне искам да направя нещо голямо. От един малък YouTube канал с 0 сабскрайбъра, след една година тук да пише, да речем, 500-600, зависим. Започвам от нищото и се надявам да свърша нещо, нали, с нещо. Така, нека сега да започнем с направата на сайта. Така, вижте сега, аз ще ви покажа как се прави сайта. Като аз не помня какво трябва да се пише, но ето сега ще си копирам нещата, които мисля, че трябваше да се пишат. Ето, копираме ги и това го махаме. Сега правим един нов текстов документ с PowerPoint. Така. Окей, нека сега да намерим not back. Всъщност not back. Така. И вие може да си спрете клипа на пауза и да препишете. След като препишете, ще ви обясня. Значи, всичко, което сте преписали, значи без това, H1, без, вие пишете само тайтъл, и това. Не пишете HM1, после си пишете body и си преписвате тези. Нали, това тук не го пишете. Нито това. Не пишете само title, така, не ги знам тия как се казват, title, нали. Но ето това, тук не го пишете. Нито е това така. Надявам се, нали, да сте разбрали. След това, ще обясня, значи, какво да е title? Title показва вашето име на сайта, нали. Ото влезнете, да ви е тук, наречем, нещо такова. Нали. Вие си го пишете както искате да ви е името. Нали, ви седи там отгоре, тук отгоре. Нека си. Пишете го и пишете затварящия таг на title. Body секцията, ако искате нещо да ви пише, значи body секцията, какво искате да ви пише за основа на вашия сайт. Нали, вашия YouTube канал, нещо като реклама. И сега искаме да го отцветим, например, и нали, пишете body, да речем така, правите така и пишете.
така, HM1, затваряш, правите двете правите отварящия так на H1, на H1, не ще го обясня по-просто, Дани BG, YouTube канал, тире и вашия YouTube канал и затваряте тага. Нали. Сега да речем, искаме да го отсветим. Пишеме фонд, като отваряш так. Така. И пишете неговия атрибут. Color равно, след което правите така. Пишете, да речем, искате да ви е синьо. И нали пишете какъв цвет искате да ви е. Така, хора, трябваше да спра на пауза. Ето. Yellow. И файл. Запиши като. И пишете. Нали. Пишете вашето име. Тук може да е кофа, може да е цвете, може да е кола, колело, каквото и да е, обаче накрая трябва да завършва на точка HTML. Записваме. Аз ще го замествам, защото вече имам такова. Нека сега да го отворим и да видим какво е станало. Да, ето го. Не знам, че не се отцветя синьо, но на вас би трябвало да ви се отцвети синьо. Или да я знам. Но това просто мога да го махнете, защото аз не съм запозната с тия команди. И накрая пишете HM1, затварящия так, след това пишете фонд с затварящия му так. Фонд. И така. Файла. Запиши като. И тук пишете Дани. Не. Dani.html. Не. Пак е не, брат. Запиши като. Dani.html, да. Така. Не знам хора, не знам, що не става. Но... Не, ето пак не става, не знам. Не съм запознат с тия атрибути на... То нашия за сайтовете с отцветяване, нали, синьото и така. Не съм хич, абсолютно запознат с тия неща. Това просто правим така. Ще го запишем обикновено. Вие може да разучите, защото аз не знам много неща за сайтовете с тази програма. И да. Надявам се клипа да ви е харесал, да съм помогнал на вас и така.